тръгнали. Това е нещото, което всяка година ми крепи и ми помага за оцелие. Това е. В момента трябва да имаме литература. Това е част от по един начин. Мисля, че успях. 5 години ми взе да въпрос това всяко. 5 години. 5 години. 5 години литература. Но, Но се справихме, поживяхме. Значи, искам да кажа, че благодаря тя вече учета. Аз 5 години съм изказваме искрени благодарности. За 5 години не ви даха един лист. Един лист не ви даха за 5 години. Вижте ги най-добрите. Литература, Ана Фът, Димитър Талев и тетрадка. Тетрадка Михала Ишнова. Това е просто всички там пенсионерски клуб здраве ставим една номинация. И всички в един джоб, защото няма повече по-добре. Сега, така вече всички са по-отделно. Имаш само още едно. Сашо? Да. Сме ги направили. Добре, тогава толкова няма толкова да помагам музика. Да. Той не е много често. Вършим да се. Това не е често. Кое не е често? Слушай в казвам. След това разбрах, не, кой нямаше още.
да снимай краката. Що бе, аз Ти ли шкараш? Ти ли шкараш? Кой да взема? Ако искате, пишете мамене, ама няма да я взема. Петре, дай една помощ. Ще метете се изтопна част, не метете. Чакай, 5 години. Аз чакам година. Номинациите на нашия клас. И за приятели номинирани са Иван и Даниел, Радина Алексиева и Радина Дишева, Нели и Мартина, Цанко и Мартин, Вики и Даниела, Катя и Константина. Печелят Нели и Мартина. Ай, сега ти. Номинация Мисията невъзможна или висша степен за варчик. Номинирани Нели, Стефан, Пешо и Ясен. Печели Нели. Нели, Даниел и Мартина. И печели Стефан. Номинация винаги в час или аз оставам. Номинирани Валерия, Сашо, Мартин Алексиев, Иван и Радина Дишева. Печели Валерия. Петър, чели Петър. Номинация цялостно творчество. Полза на класа. Номинирани Радина Алексиева, Радина Дишева, Даниела, Катя и Деси. Печели Деси. Не изпращам се. Любодан се изплати пред това. Номинация Мис Кафе. Номинирани са Мартина, Нели, Мартина. Катя, Даниела, Константина. Печели Мартина. Номинация Мистер Кафе. Номинирани Стефан, Ясен, Петър, Венци и Даниел. Печели Мартин.
Ясен, Стефан, Петър и Митко. Номинации винаги на дъската. Номиниране Сашо и ние. Печели номер 1 Сашо! Номинация 2+2 равно на 2. Номинирани са Пешо, Митко, Нели и Стефан. Печели Петър. Номинации и степка. Номиниране. Ръчина Алексиев. Купили си нови маратонки. Отчасти. Интересно и горе-долу. Венци. Голяма стихема, госпожо. Степан. Хайде да праснем по една вода на аванта. Шамар да е, на аванта да е. Ангел. Конец с каруцата влизат. Константина и Нели. И Мартин. Госпожо, едно кафенце. Печели Ангел. Номинация Каспел. Номиниране Цанко, Гембето, Сашо и Явор. Печели Цанко. Номинация Шокер. Номинирани са Сашо, Георги, Даниела и Ясен. Печели Сашо. Номинация Жълта книжка. Номиниране Катя, Ръчина Алексиева, Нели, Цанко, Венци и Сашо. Печели Катя. Номинирани са Ръчина Алексиева, Нели, Катя, Константина. Печели Ръчина Алексиева. Номинация Бюро справки. Номинирани Нели, Катя и Константина. Печели Константина. Номинация Тихите води са най-дълбоки. Номинирани са Свилена, Иван, Митко, Виктория и Деси. Печели Свилена. Номинации The Big Boss. The Boss of the Boss. Номинирани Печели Георги. Номинация Мълчанието на агнетата. Номинирани Петя, Свилена, Даниел, Виктория и Валерия. Няма. Печели Петя.
Дишева, Валерия и Митко. Печели Даниела. Номинация. Was mag Stefan in der Pause? Печели Стефан. Номинация от четящите книги. Номинирани са Явор, Сашо, Мартина Алексиев. Печели Лад. Номинации Пенсионерски клуб Здравец. Печелившите са и номинирани са Явор, Цанко, Декемврито, Сашо и Иван. Номинация без число. Сърцете метал. Номинирани са Стефан, Ясен, Пешо, Нели, Мартино и Марко Мартинови. Мартина и Марко. Номинации клуб Иглика. Цанко, Декемврито, Баро, Мартина Алексиев, Сашо, Венци, Явор и Ангел. Печели Цанко, 40 милинки, една боза и 2 кисели млека. Номинация По-високо от тревата. Номинирани са Митака, Даниел, Иван и Стефан. Печели Митака. Но не по-маловажен. Номинации Зорко Локо. Номинирани Стефан, Цанко, Константина, Иван и Даниел. Печели Стефан. Номинация за спала на пътя. Номинирани са Даниел, Ясен, Стефан и Мартин Алексиев. Печели Даниел. Номинация Мис Европейски съюз. Номинирани Печели Радина Дишева. Номинация Анализирай това. Номинирани са Иван, Цанко и Марко. Печели Иван. Номинация тримата от запаса. Номинирани Петър, Стефан и Ясен, и Цанко, Явор и Мартин Йорданов. Печелят Петър, Стефан и Ясен. Събрахме се. Благодаря. Ай, вализаме цифра много. Стефан и Марко.
Номинация Гълъбър страната на великаните. Виктория и Дечето. Печели Виктория. И последната номинация за БДЖ. Чачки да станете. Ще се свърши. И някъде там. Сега трябва някакъв начин. На теб, учителю. Са останали длъжници поетите на всички времена. Догарали са твоите зеници, на другите дарили светлина. Зато и наместо паметник гранитен, ти в спомените наши си изгрял. И всеки помни по един учител и стръмното ръката му подал. Скъпи гости, учители, съученици, в навечерието на най-българския празник 24 май сме се събрали да споделим вълнуващия момент по изпращането в юбилейната за нас година Випуск 2004 на Варненска търговска гимназия. Кой къде е, що е, не се знае. Ученици и колеги, извървяхме още една година заедно. Една чудесна, изпълнена с празници юбилейна година. Днес е ден, в който казваме: благодарим ви, чудесни млади хора от Випуск 2004. Благодарим ви за успехите, с които прославихте Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски. Благодарим ви, че с уменията си
утвърдихте учебно-тренировъчните фирми и се представихте чудесно на български и международни панаири. Благодарим ви, че с вашата съпричастност към местното самоуправление, чрез ученическия обществен съвет, дадохте своя принос в решаването на проблемите на Варна. Благодарим ви! Всички състезания носите купи и медали. През тази година носител на тази награда е госпожа Нина Георгиева от Варненска търговска гимназия. Нека да я аплодираме! Госпожа Георгиева, заповядайте! Нека да ви видят всички! Наши учители ще присъстват на приема при президента и това е госпожа Нели Вичева. Ваня Димитрова, председател на училището на Стоясна Скучна, ще поздрави ви 2004. Гимназия Георги Стойков Раковски, ви приветствам в този толкова светъл и празничен за вас ден. Той е изпълнен с радост и тъга за всеки млад човек, който загърбва ученическия живот и прави крачка напред в своята лична реализация. Сигурно повечето от вас, настоящите абитуриенти, силно желаят днес не да напускат училищния двор под звуците на песента клетва, а за първи път да прекрачат прага на класните стаи, съпроводени от първия училищен звънец. Последният ви ден във Варненската търговска гимназия е свидетелство за това, че от подрастващи вие се превръщате в млади и високо ерудирани личности, заслужили да бъдат наречени бъдещето на България. От тук нататък ви предстои труден, но не по-малко изпълнен с наслади път, защото помнете, отговорностите са тези, които ни правят истински силни и достойни за красивите неща в живота. На добър път! Имам честта да ви поздравя с днешния празник от името на 11-ти класове на Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски. Още помним момента, в който прекрачихме прага на училището ни за първи път и начина, по който ни посрещнахте с отворени обятия и с моркови и лютичушки в ръце. Вървяхме по стъпките ви и следвахме пътя, по който вие сте вървяли. Така че черпехме от опита ви. Днес е денят, в който ни напускате. Остава само да ви пожелаем попътен вятър и много успехи в бъдещите ви начинания от 11-ти класове. От името на абитюрентите думи на благодарност ще поднесе Иван Шутов от 12-ти В клас. Уважаема госпожо Михайлова, скъпи учители и съученици, драги родители и гости! Трудно е да изразим с няколко думи всички чувства и вълнения, които изпитваме днес, всички завършващи през последните мигове прекарване в училище. Радваме се, че завършваме успешно обучението си и същевременно сме безкрайно тъжни, че се разделяме с вас. Горди сме, че завършваме в годината, в която училището ни празнува 100 годишния си юбилей, но също сме изпълнени с носталгия по отминалите 5 незабравими години, прекарани с вас, учители. Благодарни сме ви за всички грижи за нас. Вашите знания, опит възпитаха у нас както професионални умения, така и личностни качества и познания за живота. Достойно представяме училището си и доказваме, че в спорта сме сред първите. Нашите учебно-тренировъчни фирми са първенци в национални и международни представяния. Печелим конкурси в областта на хуманитарните науки. Грамоти и награди на всички изявили се през учебната година 2003-2004 ще бъдат връчени от госпожа Михайлова, директор на Варненска търговска гимназия, и госпожа Ваня Димитрова, председател на училищното настоятелство. Кажа, че вече таблото ни стига за медалите и купите, награждаваме отбора девойки волейбол. Капитана да излезе. Отбора юноше плуване, спечелил, станали национални първенци в Стара Загора. Хайде да излезе представител на отбора.
изгубихме Стойчо, Стоян се изгуби траката. Ако има представители от отборите, които изброихме, нека да излезат. Стоян. Мажоритният състав прославил училището си в целия град и спечелил Цанко Георгиев, 12-ти Б клас. Не мога да не спомена, че това е председателя на нашия общински съвет. Регина Алексиева, 12-ти В клас. Иван Шутов. Може,
Аз ще трябва да взема, виждаш, ще дам един на колко лесно. Няма да плачеш. Quando cantano canzoni, mi gusta tomar mi copa, amor en intención mejor, Зрелостниците от Випуск 2004 решихме наградите да бъдат под формата на Оскари, като описват поведението, визията и подхода на учителите спрямо учениците. За тази цел сме използвали заглавията на всеизвестни филми, като наградените учители изпълняват главна роля в тях. Сега поканим Таня от 12-ти Б клас да обяви първите номинации. И явно го няма. За най-добра роля във филма "Деца на море" присъжда се на госпожа Любка Зиковска. Вземете награда. Моля да дойде Биляна от 12 А клас да връчи следващата награда. За най-добра роля във филма "Белите не могат да скачат" присъжда се на Валентин Пантелеев. Филма "Танцувай с мен" присъжда се на Снежана Аначкова. Следващата номинация е за филма "Кадровата сил" Елка Пенева. Нека сега да дойдат Михаела и Антон от 12 Г. Таранска афера с Славова, Чакмакова и Волкова. И печели Мария Чакмакова. Оскар за най-добра роля във филма "Стой и мама ще стреля" са номинирани Нели Бичева, Света Николова, Стеля Григорова и наградата се присъжда на Стела Григорова. Госпожо, няма ви честито, госпожо. Няма се отърите на нас, чакайте. Не мога да Моя мама. Моя мама. Иванка Цветкова. Така, Оскар за най-добра роля във филма "Страсти Христови" се присъжда на най-страхотната учителка от това училище, госпожа Силвия Димчева.
най-добра роля във филма "Фирмата" се присъжда на госпожа Радка Георгиева. Се присъжда на господин Георги Симеонов за филма "Последният мохикан". Ами той в командировка ще вземе наградата по-късно. Оскар за най-добра роля във филма "Елизабет II" се присъжда на госпожа Мариана Михайлова. Много благодаря, не знаех, че ще доживея да спечеля и Оскар. Се присъжда на... И на кой мога да дам награда? Естествено, госпожа Марела Янчева. Антон от 12 Г печели награда Дон Корлеоне. Десислава Величкова, 12 Б, награда Барби. Деси, давай. Награда е с класа. Присъжда се на Мартин Барот от 12 В. Една колективна награда. Тримата от запаса. Присъжда се на Пешо, Чефо и Ясен 12 В. Някой от тримата? Един от запаса? Награда Бекъм печели Венци от 12 Г. Ангел от 12 В печели награда Мич Бюкянън. Награда Педя човек, лакът брада. Росен, Мазния, 12-я. Следващата награда, манекен, се присъжда на Янко, 12А. Награда Плейбой. Тефик, 12 Г. Награда Лорин Хил. Виктория, 12-я. Награда Тарзан. Тихомир, 12 Г. Награда Дан Кол. Данчо, 12 Г. Награда Баровка печели Михайла от 12 Г. Награда Герена Майя, 12 Д.
Безимен, групата на Веско от 12 Д. Васко и Веско. Цако от 12 В печели награда DJ in the Mix. Награда Боби Турбото печели Виктор 12А. Награда за заслуги Мара Пепеляшката се присъжда на Маринела Танасова! Неделник пеша.
вече не е толкова. Да, ясно ми така. Де да ме украде? Не дей, моля. Ще какво ще правим днес? Я знам. Не дей. Ма страшно неща. Мара, ти трябва да ще работи. Дръпниса. Баро! Примера? Аре! Всички дайте си апарати. Аре, дайте! Много е. Айде, две се Обаче, къде е Радина? Не се виждам. Камери, фотоапарати, На къде да гледаш? Не ти гледам. наляво. Използваш всеки вик. Кажете нещо. Къде ми? Сяка? Айде. Ти е много готин. Чакай да балони. Балони, да. Сайстем на балоните. Някой от това да кара. Да плащаш подарък. Нека да не е свилена. Защо никой Не не е ли знае? свилена? Свилена да. Виж какво става. Къде сте? Ясно за това. Свилена ли е това, бе? Колко момичета са? Можем да я... Как ти е? С двама и на другата лента му има 3-4 и гледай какво ще става. Само с момичета. Училище ли са? Аз оттам. Айде за мен. Запознаваш мой изрод. Трябва да ти кажа някой стъпка. Брейк. Аз как? Много към паранче. Ами, значи аз ви приканвам и тук да дойдете малко по-насам, тук харесваме тази бъчва. На здраве, всички заповядайте. Най-големите мъже. Да държам. Човече, тук е шампанско. Как са цели реци така? Знаеш какво? Аз искам целият това не ценеш. Много успехи, много любов. Старите майки ще ме поглежда. Кой ме викаш? Здраве, Гоши, смело, аз се стиша. Може ли да ладиш? Здраве, Марсия, Даниела. Оранж. На главата.
Дружество във Варна, което се казва Грост, което е регистрирано с указ на княз Фердинанд тогава още, което започва да произвежда бяло вино. Тия бели вина, с които Варна и региона на Варна до ден днешен е много позната в цялата страна, пък и смея да твърдя в Европа. Значи от това място тръгва винопроизводството на Варна въобще. Тази изба. Значи в момента това е галерия, това е място, където се играе театър, където се посрещат много високи гости. Сега описа е била касата и там се плащало на селените, които са карали виното. Това е една много хубава чешка вина. Варненската кметка. Освен този склад, в който ние произвеждаме, как се произвежда и днес, един от продуктите, който е най-скъпия и най-ценния наш. Всички са много. Осем тона съдържа едната само. Ми так, една седмица ни трябва тук. Няма да има светкавица. Ай се засвидиш на каза. Ще бъде. Аз съм лоса друг, да видя как се Това са оригиналните помещения от избата. Под този пот има издълбани 15 или 20 сондажа, нещо като кладенце, които са пълни с вода и са на дълбочина 15-20 метра и тази вода поддържа постоянната температура и влажност тук. Значи тази температура, която в момента усещате, тук стои целогодишно. Няма да го вдигнал, само толкова го карам. Нищо да го вдигнато и както виждате не е мъртво. Останало се както се е. Само свещите. Ще е зверско. Повече от това. Сега тръгваме нагоре и... Тя е много скъпа. Кътвачите долу. Замисли много са кое. Заема там да няма ягодки. Тя направо ще бъде.
Почвам ти ръджейка. В 9 часа. Ето ще той зора. Пари и парфюми. Това някъде към 200 и... Тук му спотя вкусно. Не? Да, ги изхарвам. Повече пари. Там за тик-чек. Къде? Да не беше паспорат? Паспората не беше. Беше най-хубавото от всички. Той не е най-хубавото. Але да си го много пароле да проши и отрано. Хайде. Мата има колко ръбля обаче, нали? Моето ма. Снимай повече ние, защото тя не обича да я снима. Хайде, Цяла вечер главно върху нея се случи. Защото тя го мрази, трябва да махнете с по-вир, ще става журналистка. Да махни го. Ела сега, тук той трябва да е с звук. Мамо винаги закъсня. И ще тръщи снечето казвам. Ела.
училище. Да, ето го. Чумачо. Всичко може да се чуе. Ето го. Най-голям. От музиката до вътре поправка. Дуела. Малко разберил. Музиката дуела той е. Гледай камерата. Turn it